Коледата на дядо. Написа Морин Спърджън и Гил Дейвис. Прочете Стефан Рапунджиев. Ха-ха-ха, тук ми е писал някакъв дядо, който иска скейтборд. Засмя се дядо Коледа, като отвори едно от писмата си. Има най-различни дядовци. Едни разказват шиги, други пушат лула. Ядат захаросани ябълки на клечка или решават кръстословици. Повечето от тях си поспиват хъркайки всеки след обед. Но този дядо беше различен. Той не искаше да е старомоден старец. Той не иска нищо практично, като чифта чехли или топло шалче, добави дядо Коледа, обръщайки се към Елена Рудов. Иска светло-оранжево яке и скейтборд. Въпреки изненадата си, той каза на джуджетата си: ще се радвам, ако мога да удовлетворя желанието му. В коледната нощ, също като внуците си, дядото закачи чорапа си над камината. Когато пристигнаха с подаръците, дядо Коледа се засмя и каза на Рудов: хе-хей, виж ти, този старец много прилича на мен. На следващата сутрин дядото много се развълнува, като видя, че в чорапа му има захаросани ябълки на клечка, книги, синя плетена шапка с пискюл и шал в същия свят, оранжево яке, както и чудесен скейтборд в лилаво и сребристо. Потеглям! Извика дядото пред смаяните си внуци и те изкочиха на улицата, за да го гледат. Ей, толкова отдавна си мечтая да пробвам един от тези. Абе, как им беше името? Да сказа парзаляне! Добави той с широка усмивка. За щастие, тъй като беше Коледа, по улиците нямаше много коли. Дядото се заклати наляво, надясно, блъсна се в отрупания със сняг жив плет и тупна на земята, обаче скоро се изправи. Той прекара чудесна коледна сутрин. Когато си възрастен, лесно забравяш колко е вълнуващо да летиш с пълна скорост и вятърът да свисти в ушите ти, защото отдавна не си правил това. Не след дълго дядото се умори и огладня. Той се спусна с скейтборда към къщи, за да обядва със семейството си. Като се нахрани, седна да чете една от новите си книги и за нула време заспа. Сега прилича на обикновен дядо, казаха внуците му, обаче си знаеха, че не е така. Той не беше обикновен дядо. Лека нощ, мило дете!
Здрасти!